клип за България и бокши. Днес ще инбоксваме този телефон LG Magna H500F. И така, започваме. И така, ето е самата кутия. Ето, отваряме. Както виждате, когато отворите кутията, виждате самия телефон. И така, да ви обясня. Да ви обясня какви са екстрите. Има 5 мегапикселов тъчскрин с HD качество 2540 ампер часа, 8 мегапиксела задна камера и предна 5 мегапиксела и то колоната е 1 ват, което може да ви докара много хубаво звук. Така, с кнол код предлагам, както виждате тук. И така, сега ще отворим кутията. Сега ще ви покажа всички части. И така, ето е самата кутия отвътре. Това са слушалките. Адаптер за зареждане. USB порта. Зарядно, т.е. батерията. И ръкодопство на хърватски, на български, на сръбски и на македонски. Ето. И така, ето ги всичките части наредени. Така, ето го самия телефон. Батерията, адаптерът, USB кабела и слушалките. Преди да продължим, трябва да отворя телефона, за да ви покажа. Първо ще махнем това. Телефонът ви с безплатен протектор. Специално. И така, тук има такова. Отваряме. Ето, вътре с една сим карта, ама и предлагат и с 2 сим карти. И за SD картата. И така, ето е батерията. Да вземем да отворим. Така. Ето слагам самата батерия. Затваряме капака. Да видим сега дали ще включим. Трябва да включим. Така, ето включи се. Ще ви покажа кадъра, когато вече е активиран. И така, ето го телефона активиран с... Чакайте да знам. Това е за законовете, има и подтика на... Така, показва в момента 2 часа 1 януари, ама че е такова, че тъй като сега е активиран, батерията му пада. И така, отключихме го. Сега ще ви покажа. Ето го. Самото меню. Менюто е добре, но заради вас ще намаля малко светлината, да го видите по-добре. И така, ето го. Чайте само тези неща. И така, телефонът ще ви покажа какъв Android е. И така отиваме в общи, както го знам. И така. Сега ще ви поразкажа малко за софтуера. Софтуерът е 5.01. Апдейтът е на 1.2.2016 година. Kernel версията е 3.10.54, софтуерна версия V10D EU. И така ще ви покажа самото меню. Сега ще наглася часа, тъй като трябва да е малко по-добре. Няма да ви показвам това. Показва, че 2 часа... Няма да го нагласям добре. Хубаво. И така, телефонът аз ще го продам в OLX BG. Цената ще видите вдолу в описанието, когато направя обявата. Ще я кача. Долу в описанието ще има. Затова. Иначе, благодаря ви, че ме гледате това видео. Абонирайте се за мене. Разгледайте самия телефон и в интернет. Ако ви хареса телефонът, защото той на тестовете издържа много перфектно. Поддържа игрите перфектно за вас. Благодаря, че ме гледате до скоро. Телефонът е добър. Ако искате, го купете. Аз ще има долу в линка. Ще има описание за този телефон. И линк към OLX за купуването. Благодаря, че ме гледате и до скоро.